за драхмите, които се побираха в длантани. От сътворението на света, човекът е бил изправен пред проблема за намиране на средства, необходими за неговото оцеляване. В усилията си да се здобие с тях, той ги е разменял с това, което му е било в излишък. Така била създадена първата форма на търговия – простата размяна, метод, който просъществувал много хилядолетия. Методът на размяната на стоки е бил вид клиринг, при който тези, които са извършвали размяната, е трябвало да имат във всеки един момент излишъци от стоки за размяна. В някои случаи тези стоки са били непотребни или развалени. Разменените стоки били разнородни. Затова и разменящите ги били изправени пред допълнителни трудности, защото не са могли да определят помежду си тяхната стойност. Потърсили друг начин, който да опрости процедурата, определяйки като стойностна мярка един вид стока, която, имайки приблизително твърда и постоянна стойност, би била приета от всички. Приемливата мярка за размяна са парите. Това е нещото, което е ценно. Парите са едновременно блага, състояние, мебели, прибори. Στην Ηλιάδα του Ομήρου, ο Αγαμέμνονας ξεπληρώνει... В поемата Илиада от Омир, Агамемнон заплатил на Ахилеас със следните блестящи подаръци. Глава 122 до 127. 7 неупотребявани тристъпкови амфори, 20 лъскави котли, 10 златни диска, 12 добре охранени черни коне, победители в конни надбягвания, заедно с лавровите венци, получени за победите им. Без пари би останал онзи, който купи всички тези неща. Нито биха му липсвали скъпоценности и злато, ако имаше всичко, което конете са спечелили от надбягванията като богатство. Тези предмети е разменил Агамемнон с Ахилеас, за да му бъде върната красивата Врисопула, дъщерята на Вриси, която Ахилеас бил спечелил като военен трофей. Агамемнон останал без трофея, защото върнал дъщерята на баща Евриси. Солта също е била използвана като разменно средство. Нашите предци, когато купували нещо скъпо, казвали, че е солена цената му. По-късно животните и по-точно овцете и воловете са били определени като разменна монета, определени от стари обичаи и привички. Монета означава това, което е в сила съгласно закона, това, което е законното. Така 100 вола, наречени екатонви, са били принасени в жертва пред боговете от великите императори от древността за успешен край на предприетите походи или за успехи във войните им и за победата в битките с враговете им. Земеделецът, който отглеждал зърнени култури, след като е заделял необходимото количество жито,
което е било необходимо за изхранване на семейството му, е предоставял излишъка за размяна и този излишък в зависимост от количеството се е превръщал в определен брой овце или волове. Латинската дума пекуния, която означава пари, т.е. ценно нещо, произлиза от думата пекус, което означава стадо, и от обичая да се броят стадата като глави, т.е. капита, или от капита произхожда думата капитал, или капитализмос, капитализъм, което означава кефалио, собственост, т.е. този, който има много глави, добитък. Притежател на собственост означава капиталист. При Омир и при Исиодос думата поливутис означава човек, който има много волове и е богат, а думата авутис означава човек, който няма волове и е беден. В епохата на Омир, общоприетата мярка за цена е един вол. Младите войни Диомидис от град Тива, съюзник на ахейците, и Главкус от град Ликия, Мала Азия, произхождащ от стар род от Аргус, съюзник на троянците, разменят своите оръжия в знак на приятелството на техните родители и на самите тях, в знак, че не желаят да се убиват един друг в битката. Те казват: и оръжията си нека разменим, за да разберат всички, че ние като семейни приятели се уважаваме от много години. И така, както говореха, слязоха от колесниците си на земята. Тогава Главков, загубил разсъдъка си, отиде при по-силния Диомидис и размени оръжията си. Размени златни за медни предмети и 100 вола за 9 вола само. Χρυσά με χάλκινα, 100 βόδα με 9 βόδα μονάχα. Поговорката «волове срещу езика на мълчанието» в трагедията на Есхил Агамемнон идва след разказа за човек, на който е било платено с волове, за да мълчи. Монетите, наречени зигия, са имали формата на вол, както медните монети таланди, намерени в Микена от средата на 16 век до 14 век преди Христа. Конят също е пример за общоприетия начин за размяна чрез единица за размяна животно. В Илиада, в глава 295, много богатият Ехеполус от Сикина, един град близо до сегашния град Киатос в Коринт, откупил военната си служба с една кобила. Откуп една кобила, подарена от Ехеполус на Агамемнон. За синът Анхитис, който не искаше в Троя да отиде с него, а искаше в обширната Сикина да живее, както му беше Зевс отредил. След разширяването на търговията и напредъка на културата, разплащането с животни се оказало неудачно. Придвижването на животните на голямо разстояние не било лесно. Различните болести и метеорологичните условия са оказали унищожителни за тях. Така хората започнали да търсят друго средство за разплащане, което да остане непроменливо във времето и да има постоянна стойност, еднакво приета от всички и същевременно да бъде удобно за ползване. Металите били тези, които обслужвали по най-добрия начин тези цели. Златото и среброто са редки метали, които имат голяма стойност и заемат много малко място. В началото металите са се използвали като средство за разплащане, без да имат конкретна форма. След време те започнали да придобиват различни форми, например формата на брадва или кожата на животно. С началото на леенето на монети от метал започнали да използват и калъпи за изработване на монети със съответната форма.
Към края на 8 век преди Христа, или малко по-късно, царят на Аргос, Фидон, определил използването на монети от метал с формата на шиш, които много приличали на кухненските шишове. Тези монети били наречени сувлес. Използването на шишовете било широко разпространено в бита и по тази причина те били наложени веднага в практиката като средство за разплащане. Използването на шишовете било едновременно практично, както са били използвани в печенето на животни и заместили напълно предишните средства за размяна. Всеки шиш е бил достатъчно тънък, тъй че в ръка е било възможно да бъдат държани едновременно 6 шиша. Това, което се побираше в нашата длан, беше една драхма. От глагола драсоме, дратоме, драхми, всичко, което може да побере човек в една длан. Дракс, длан. Драгмос, пиясимо, драгдир, арпазо, гравъм, драгатис, ергатис, работник или работникът, който използва ръцете си. Посвещение, изписано на шишове от царя на Аргос Фидон на богинята Ира в Аргос. Били са намерени по време на разкопки в светилище на богинята Ира от американци през 1894 година. Сеченето на монети със сегашната форма за първ път започнало през 650 година преди Христа. Първите монети са били изработвани от кихлибар, една естествена сплав на злато и сребро, намирани в пясъка на река Пактолос, която е извирала от планината Тмолос в царството Лидия. Богатството на царя на Лидия останало пословично. Реки от пари се казва често и днес, а много богатия човек го наричат Крисос, от името на царя на Лидия Крисос, който царувал през периода 560-546 преди Христа, докато царството му било завладяно от персите. Тогава, на кладата, на която бил вързан, за да изгори жив, Крисос си спомнил думите на атинянина мъдрец Солон. Един ден, когато Крисос се хвалил с богатството, което притежава, мъдрецът Солон му отговорил: „Не се радвай на нещо, на което не е дошъл краят му. Не считай никого за щастлив, преди да е дошъл краят му.“ Градовете на Иония, Козикос, Ламбрасакос, Фония, Лесбос са секли монети от кихлибар още от 6 век преди Христа и затова не знаем със сигурност кой е имал първоначалната идея за изобретяването на монетите – гърците или лидите. Жителите на Егина обаче били първите, които са секли сребърни монети на територията на Гърция около 570 година преди Христа. Егина е остров в Пирейския залив. Релефът на острова с високи планини и ограничени площи обработваема земя накарал местните жители да обърнат поглед към морето в непрекъснатата им борба за живот. Корабите от Егина са кръстосвали надлъж и нашир Средиземноморието, превозвайки стоки. По този начин Егина станал богат остров и голяма морска сила. Έτσι η Αίγινα έγινε ένα πλούσιο νησί και μεγάλη ναυτική δύναμη. Монетата на Егина била наречена Статирас. За емблема на монетата била избрана морската костенурка, което е символ на морските търговски връзки. Που συμβολίζει τις ναυτεμπορικές τους επιχειρήσεις. Στις αρχές, στην πίσω όψη της χελώνας, В началото, на обратната страна на костенурката, както я наричали древните гърци, имало един отпечатък на клин с черти, за да се възпира стареенето на среброто по време на сеченето. Докато по-късно, около 480 година преди Христа, както костенурката, така и клинът се усъвършенстват. През епохата, когато морската сила на Егина се намира във възход и разпрострява влиянието си в Егейско море и Пелопонес, славолюбието и известността накарали и съседния град Коринт да започне да сече свои монети.
Град Коринт се намира близо до едноименния провлак, който свързва Пелопонес с континентална Гърция. Местоположението му е стратегическо. Морските маршрути започват от Коринт за изтока и запада, а по суша пътищата водят на север и на юг. През 8 век преди Христа Коринт създава колонии в Сицилия, в Сиракуза, в Керкира, а през 7 век преди Христа в северо-западна Гърция, в Левкада, в Амвракия, в Дирахио, в Аполония и на други места. Στην Απολωνία και αλλού. През 6 век преди Христа Периандрос от Коринт изработва дървения път, който свързва Коринтския залив с залива Патрайкос. През втората четвърт на 6 век преди Христа Коринт започва да сече първите си древни монети, веднага след тези на Егина, почти през същата епоха, когато са сечени монетите в Атина, наречени Тиреосхима, което означава форма на герб. Древните монети статирес от Коринт изобразяват на предната си страна Пегас, конят с криле, който опитомил Велерофондис с помощта на богинята Атина. Древните монети на Коринт са били наречени Пегаси или пили, малки коне. Атина. Философът Солун въвежда монетосеченето в Атина, налага законодателни промени в началото на 6 век преди Христа и свързва в съчиненията си проблемите на града, на богатството, на управлението и на законите. В Атина Солун въвежда закон, съгласно който победителите в Олимпийските игри получавали като награда за това от градската управа 500 драхми. Лесно може човек да пресметне колко голяма е била тази награда, след като цената на една овца е била 1 драхма. Κόστιζαν 1 δραχμή και ότι οι 500 μέδυμνοι αποτελούσαν την ευρωστότερη οικονομική τάξη της Αθήνας. Η ανακάλυψη των μεταλλίων αργύρου στο Λαύριο. Откриването на находища от метал в Лаврио дава възможност на Атина да се здобие със силна монетарница и слава в чужбина. Аристократичните семейства в Атина от епохата на Лисистратос са секли собствени монети за нуждите на търговията си, която се разпростряла в тесните географски граници на града според вътрешните нужди на тиранията. Тези монети се наричат тиреофора или носещи герба или хералдически, защото са носили емблемите на най-големите аристократични семейства в Атина. Тиреоса, като символ на къщата, станал след това символ на богатите атински семейства. Тиреоса са го поставили над портите на къщите. Такъв символ имали обикновено семействата, които са секли монети за свои нужди в ограничени количества. Когато тези символизират държавата, нацията, тогава става дума за герб. Στα σπίτια των πλουσίων οικογενειών που εξέδιδαν δικά τους νομίσματα με περιορισμένη χρήση. Όταν αργότερα ο οίκος είναι η πολιτεία, το κράτος, ο θηρεός ονομάζεται εθνόσημο, γιατί χαρακτηρίζει ένα ολόκληρο έθνος. Днес съществува схващането, че тези монети са свързани с празниците на големите панатинеи и че тяхната форма се е сменявала на всеки 4 години. Монетите с символи в Атина се наричали драхми и дидрахми. При дидрахмите, последното издание, на лицевата страна има изобразена морска сирена, а на обратната в един малък триъгълник глава на пантера. През 525 година преди Христа увеличената интензивност на търговските връзки наложило сеченето на по-голяма стойност на монетите – тетрадрахми. На тетрадрахмата главата на пантерата е оголемена и така атинската монета придобива нов вид. Атина, като могъща международно призната сила, прекъсва практиката да подновява на всеки 4 години монетите си и възприема главата на богинята за крилница на града като говорещ символ на името й.
На обратната страна на тетрадрахмата е изобразена кукумявка, както и надписа Атhe, т.е. Атина. От новата монета на Атина произлиза и подигравателната фраза «Той пренася кукумявки в Атина». След Персийските войни и след прехвърлянето на Атинския съюз от Дилос през 454 година преди Христа, Атина издава със сребърната си лавра много монети, за да покрие разходите си по построяването на красивите постройки, с които Перикъл украсил Акропола в Атина. Με τα οποία διακόσμησε ο Περικλής στην Ακρόπολη. Тогава шлемът на Атина е бил украсен с венец на победителя от маслиново клонче, докато след завършването на сицилийския поход през 440 година преди Христа, Атина е принудена да пусне в обращение тетрадрахма, която има медна сърцевина и сребърно покритие. Аристофан нарича тези монети хитри бакарджии. По-късно, след катастрофалната за Атина Пелопонеска война, тетрадрахмите на Атина от 4 и 3 век преди Христа са били монети с неопределена форма, наречени куцура. Тези монети са пътували на изток, чак до река Инд, следвайки Александър Велики и македонските му монети. През II век вече тетрадрахмите се издълбават в тънки и добре оформени листя, наречени стефанифори, носещи венец, и са били в обращение чак до IV век след Христа, когато спират да бъдат сечени и влизат в обращение римските динари. В монетите на Атина същият тип останал в употреба 5 века, от края на 6 век преди Христа до 1 век преди Христа. Στιλιστικά διαφοροποιείται ανάλογα με τις επιταγές της εποχής, αλλά γνωρίζει πρωτοφανή διάδοση. Кукумявките на Атина се разпространили на изток и на запад и играли значителна роля в икономиката на древния свят. Η γενική πρόοδος σε όλες τις περιοχές που υπήρχαν Έλληνες. Общ напредък в монетосеченето бил отбелязан във всички райони, където са живели гърци, освен в Спарта. В Спарта се запазили железните монети Пеланора до 4 век преди Христа, когато монетосеченето в останалата част на Гърция бележи разцвет. Разнообразието от видове на древните гръцки монети е много голямо. Според специалистите съществуват повече от 30 000 вида древни гръцки монети. Върху монетите били изобразени боговете със свещените им символи. Изобразявани са били и различни земеделски символи, които са източник на богатство и благоденствие за града, или специален знак, който е бил причина за наименованието му. Много от монетите представляват говорещи символи. Ο στατήρας των Αιγών απεικονίζει μία αίγα, κατσίκα. Монетата статир от Еге изобразява една коза,
от който символ е взето името на първата столица на Македония – Егес, докато на монетата от Мендис от Халкидики е изобразено магаре, това симпатично четирикрако, което и до днес го наричат Кир Мендиос. Μέχρι σήμερα ονομάζεται Κυρμέντιος. Македония. От всяка една гледна точка, връх в развитието на Македония е периода на управлението на Филип II Македонски от 360-359 до 336 година преди Христа, при който започва сеченето на първите монети в Европа. През 358 година преди Христа той завладява тракийския град Енея Одус. Името идва от 9 пътища, които са водили към него. Този град атиняните го наричали Амфиполис, защото бил построен на брега на Струма. Град Амфиполис се намира на запад от богатата с залежи планина Пангеон. Богатите атиняни, както например историкът Тукидидис, са имали собствени златни и сребърни мини в района на Скапти, вероятно днешната Никисияни. 2 години по-късно, през 356 година преди Христа, Филип II завладява град Датун, източно от Пангеон, който атиняните били нарекли Кринидес, или извори, чешми. Филип II го нарича с неговото име Филипос. От златото на планината Пангеон Филип II сякал 6 милиона златни монети годишно, в съответствие злато сребро 1:10, докато предишните сечени монети са били в съответствие 1:12. Златото тече към царя, казва историкът за Филип II. Наследникът на Филип II, Александър III или Александър Велики, в началото е сякал монети с образа на баща му. Αλλά κατά τη διάρκεια της εκστρατείας του εναντίον των Περσών, μετά τον προσπορισμό... По време на похода му срещу персите, след спечелване на огромна плячка с завладяването на Азия в края на 333 година преди Христа и след победата при Исор, започнал да сече златни и нови сребърни монети и отбелязва началото на ново блестящо монетосечене. Монетите на Александър Македонски се разпространяват от няколко монетарници, от първата столица на Македония, Егес, до Вавилон и от Амфиполис до Мемфис, за да задоволят нуждите на обширната държава, която става световна сила след победния поход на Александър Македонски. По време на елинистичната епоха, последвала епохата на безвреме загиналия Александър Велики, неговите наследници възприели сеченето на монети с неговия образ. Най-голямата новост при тях е внасянето на образи в монетосечението. Първият сред наследниците му, който изобразил себе си върху монетите, бил Птолемей I, 305-304 година при Христа, когато станал владетел на Египет. Ενώ ο Λυσίμαχος, πρώην σωματοφύλακας του Αλεξάνδρου, докато Лизимахос, бившият телохранител на Александър Македонски, през 297 година преди Христа, когато станал цар на Тракия, използвал на монетите си най-впечатляващия и популярен, обожествен вече пълководец Александър Македонски и фигурата на Атина, победителката, седнала на трон.
Образът на Александър Велики продължил да съществува върху монетите до 3 и 4 век след Христа, до момента, когато предизвиквал възмущението и упрека на Йоан Златоуст към суеверните, онези, които още възлагали надеждите си в монети с образа на Александър Македонски. Какво трябва човек да каже за омагьосаните и за тези, които използват като амулети монетите медни с образа на Александър Македонски, поставени на главите или опасани навсякъде с тях? Такива ли са нашите надежди? Кажете ми, след кръста и смъртта на деспотите, дали надеждите за спасение върху изображението на гръцките царе ще имаме? Римляните, искайки да създадат впечатление или по-скоро лъжливо чувство на свобода на градовете, които завладели, не забранили, с малки изключения, правото на тези градове да секат основно медни монети, които използвали за някои нужди в ежедневния живот. За основните търговски сделки в обращение останали единствено римските златни и сребърни монети. Χρυσό και αργυρό νόμισμα. Βυζάντιο. Στα τέλη του 3ου, αρχές του 4ου αιώνος μετά Χριστόν, в края на 3 и началото на 4 век след Христа, грамадната територия на Римската империя принудила императора Диоклетиан да създаде Римската тетрархия за по-добро управление с 4 съимператори през периода 384-314 година преди Христа. Същевременно Диоклетиан пристъпил към поредица от мерки с дългосрочно действие, както например определенето със закон на най-високите цени през 301 година след Христа. Монетарниците на Римската империя по това време секли изключително големи количества монети. През 2 век след Христа бюджетът бил приблизително 225 милиона динария, а 3/4 от тях били предназначени за заплати на армията, която по това време наброявало около 400 000 души. През 324 година след Христа Константин I, наречен по-късно Константин Велики, успял да победи враговете си и се обявил за единствен владетел на империята, съсредоточавайки всички власти в свои ръце. Константин приел християнството и пренесъл столицата на държавата от Рим в Новия Рим, в Византия, и нарекал града със своето име – Константинопол. Византия е била многонационална държава, където си дали среща народи и нации, кръстопът на славни традиции и различни начини на живот, смесица от култури. Тук се пресичали Рим и елинизма със свързващия пръстен на християнската религия. Постиженията на Византия са се основавали на единната вяра, християнството и на единния език, гръцкия. Намесата на Константин Велики в историческото развитие на Европа отворила нови хоризонти в обществената, политическата, икономическата и монетарната история на Европа. Византийската монета, златният солидус, се характеризира като долара за средновековието. Наричали са го и Безанти. Монетата солидус била използвана и като международна валута на огромна територия от Русия и скандинавските страни до Индия и Северна Африка, близо 8 века, запазвайки постоянно теглото и процентното си съдържание на злато.
Изобразяването на образи от двете страни на монетите излъчва силен символизъм. Наземният цар е представен в небесата пред Господаря на света и от него черпи сила и защита. Μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης το 1453 και την ολοκλήρωση... След разрушаването на Константинопол през 1453 година и цялостното завладяване на Гърция, Отоманското управление използва стари гръцки монети, така наречените константинати, и нови, които се издават ограничено от местните гръцки общества. Използвани били и църковни монети от християните и представлявали стойността на една или две църковни свещи. Акче, или така наречените аспри, са сребърни турски монети, които започнали да се секат през 1491 година и монетата с най-малка стойност е била наречена фолон. С по-голяма стойност са монетите, които са златни и сребърни и които започнали да се имитират от 15 век и да приличат на западните монети, основно венецианските, популярни като чекиния, сребърни дукати, лирите, талерите, по-късно фиорините, мандзакля, скуда, регинес, злотите, людовиковите, унгарските, реалите и по-евтините монети, солиди, катрини, тимини, газети, грошове. Турските монети са били алтъни, флория, мисирики, фундуки, зермакупи, парадес, грошове, аспри, аслани, мангири. Но те били посрещани с предпазливост, защото често били подправяни и били лесна за разпространение монета в изтощената от войни отоманска държава. Фалшивите монети били наричани ксикике, или олекотени, или подстригани. Западните търговци използвали неутолимия глад на изтока за твърда западна валута, товарили кораби, пълни с монети от всякакъв тип, много пъти фалшиви, спекулирайки за сметка на обикновените хора, които не били в състояние да проверяват тяхната автентичност и ги приемали за истински. Монетите, освен за търговия, особено златните, се пазят като съкровище, влизат в сандъци, заключват се, посвещават се на църквата или са част от украсата на женската носия. По този начин изпълняват и ролята на накит. Στην περίπτωση αυτή, το νόμισμα κόσμημα χάνει τη βασική λειτουργία του. В този случай монетите накити губят своето основно предназначение, губят своята нумизматична стойност и като скъп метал запълват необходимостта от показност на различни обществени кръгове. Венециански флория, испански талери, махмудии, но и по-скромни монети грошове, парадес, фоли са украсявали женските носии и забратки, а в детската носия, както в този случай, играят и ролята на талисман. Спестяването на златни монети представлява феномен, характерен в времето за всички обществени слоеве. Особено в Турската империя, за обществото, което обръща поглед към търсенето на силна европейска валута, за да скрие в двора под формата на малко съкровище, макар и малко количество монети. Монетното многообразие, което съществува в целия този многовековен период, продължило в Гърция и след падането на Турската империя. През 1828 година е била пусната в обращение монетата Финикас на Йоанис Каподистриас. Това била сребърна монета с процентно съдържание 9 части сребро и 1 част мед. След убийството на Йоанис Каподистриас през 1832 година и след налагането на монархията в Гърция била внесена драхмата на Отонас. Става дума отново за сребърна монета, отново с 9 части съдържание на сребро и 1 част мед, но са били пуснати в обращение и златни драхми. Τα χρόνια που ακολουθούν είναι ταραχώδη.
Годините, които следват, били изключително бурни, най-вече с Малоазиатската катастрофа. Εκδοτική τράπεζα. През 1928 година е създадена Гръцката национална банка, която е самостоятелна емисионна банка. След Втората световна война, първата голяма крачка за валутното обединяване на Европа става през 1979 година с създаването на Европейската валутна система и 10 години по-късно, на 15 юни 1989 година, ръководителите на 12 тогава страни, членки на Европейския съюз, решили създаването на икономически и валутен съюз. През 1992 година на срещата в Маастрихт беше решено въвеждането на единна европейска валута. През 1998 година, след дългогодишни преговори, се създава Европейската централна банка. В съвременните държави, наред с знамето и националния химн, валутата представлява един от най-важните национални символи. Σε αντίθεση με τα υπόλοιπα εθνικά σύμβολα, το νόμισμα εκτός από το За разлика от останалите държавни символи, валутата на всяка държава представлява един от най-важните обществени и икономически фактори. Въпреки това, държавите от Европейския съюз решиха да свържат своите национални валути в една национална валута – еврото. Това решение, като решение и като територия на приложение, няма аналог в човешката история. Ако пресметнем само колко вида валута бяха използвани в страните членки на Европейския съюз и колко дълга история са имали те. Само гръцката драхма е с 2700 годишна история. Добре дошло, евро. Или по-добре, добре дошли в Европа. Коя е Европа? Европа е дъщерята на царя на Тирус или Сидонус, Агинорас, и на Тилефаса, която е била обикната от Зевс. Той, омангьосан от красотата й, се преобразил в бял бик и се разположил в краката й. Европа погалила красивия бик и седнала на гърба му. И тогава Зевс, бикът, се хвърлил във вълните и се отдалечил от брега. Така достигнали заедно до остров Крит. Европа дарила Зевс с 3 синове – Миноас, Сарпидон и Радаманти. Зевс направил 3 подаръка на Европа. Един бронзов роб от Талос, който пазил бреговете на Крит от чужди нашественици. Едно куче, на което не убягвал нито един дивеч, и едно ловно оръжие, което никога не пропускало целта. Така, с подаръците на Зевс, Европа била пазена винаги. Καλώς ήλθατε λοιπόν στην Ευρώπη. Добре дошли в Европа. Европа означава да гледаме по-широко на нещата, от по-широк ъгъл. Драхма означава колкото може да побере човек в дланта си. Европа означава да гледаме широко. Така се отварят много длани, шепи, за да задържат много пари. Еврото е валутата, законна за покупките в Гърция от историческата 2002 година. На добър час, евро!